ще ви запозная с проекта, в който имаме удоволствието да проведем и тези вебинари. Това е първият от тях. Проектът се нарича Streamit. Той започна миналата година, като в момента ние се намираме в неговата най-активна фаза. Акцентите тук са няколко. Ние сме, както виждате, изключително много партньори, 20 пълноправни и един асоцииран партньор от 17 държави в Европа. Като акцентите са няколко, но основно имаме за цел да допринесем за изпълнението на Европейския манифест за включването на жени в STEAM образование и кариери. В този смисъл целите на проекта се концентрират върху няколко основни стълба. Тук вие можете да ги прочетете, но аз много накратко ще ги синтезирам, защото смятам, че е важно да кажем какво ни предстои. Първо ни предстои една много амбициозна програма, менторска програма за момичета на възраст между 14 и 18 години, като тя ще започне до година, надяваме се, в началото на годината. Освен това, всичко, което предстои, мога да го обобщя в няколко направления, но и доцент Момчева ще допълни към това. Целта е националния хъб за вдъхновение, за който ще ви говорим и днес, и в рамките на който провеждаме този вебинар, да се развие, за да можем взаимно да си помагаме, споделяйки опит, споделяйки знания, добри практики, за да стимулираме все повече развитието на специалностите от STEM областта. Естествено, предстои програма насочена не само към момичетата в училищна възраст, но и в дамите, които са избрали да учат в университет и да правят своя докторска степен. Така че това е също една възможност те да се включат в проекта, да бъдат менторствани, да се явят на международно състезание, където да представят своя изследователски проект. И аз директно ще фокусирам вниманието върху това, което ни събира и днес. Това е първият вебинар от Националния хъб за вдъхновение, който има за цел да ни обедини, за да можем да споделяме своята експертиза и опит, да се трансферираме добри практики, за които днес ще чуем от всички наши експерти. И разбира се, да ви предоставя контактите на доцент Момчева, която имаме удоволствието да работим и да ръководи този хъб, като на екрана виждате QR кода за членство. Ще изпратим всички презентации, т.е. ще ги поставим на един линк, от който ще можете да си ги свалите, така че тази презентация също ще бъде достъпна. Затова аз ще спра до тук, като само ще обявя, че следващия вебинар, който предстои, е в края на май, в събота. За него сме поканили професор Глушкова, госпожа Димитрова и отново доцента Павлов от Медицинския университет във Варна, за да ни представят добри практики в STEM центровете в направления природни науки, математика и информатика. Така че при ваш интерес скоро ще обявим линка за регистрация. Затова тук можете да ни последвате, да прочетете повече информация за това какво се случва в рамките и на останалите държави. Така че аз в момента ще спра да споделям и ще дам думата на доцент Момчева.